В ДКС, това е руско-италианска фирма в град Твер, която има две производства. Едното е производство на пластмасовите кутии и тръби за кабели. Другото производство е тези метални конструкции за кабели, които се монтират под тавана в цеха, също електрически шкафове. Там в цеха са монтирани такива терминали, естествено с софтуер на техноклас, и един терминал обслужва от една до няколко линии за производство. Работникът, поставяйки картата си на баркод, на RFID четеца, се регистрира, системата му визуализира какви наряди са насочени към машината, която той обслужва. Той потвърждава началото на изпълнение на наряда. Когато завърши изпълнението на наряда, потвърждава неговото изпълнение. Потвърждаването става с тачскрин, просто пипва полето маркирало наряда. На този терминал работника вижда ОЕ диаграмата, т.е. с каква ефективност работи машината, която той обслужва. Може да използва клавиатура, може да извика технологична документация за справка, може да извика схема за контрол или чертеж. И тук това вече са примери от такива проекти, наряди. На руски са, защото са примери от руски проекти. И тук въвеждането на годно и брак. Естествено, когато има връзка с управлението на машината, количеството тук се появява автоматично, прочетено от системата за управление на производствената линия. Това е снимка на един от цеховете. Това са екструдери, които произвеждат тези пластмасови кутии за кабели. А това е снимка от екрана на директора, който с камерите следи какво се случва в цеховете, а пък на този екран на техноклас следи какво състояние е машината, вижда анализа в рамките на смяната, колко време е загубено за настройки, колко време е била в производство, колко време е имало престой. Вижда оценката на ефективността, ОЕ диаграмата, и съответно червеният цвят показва, че е в червената зона на ефективност. Ето този е в зелената зона за ефективност. А това е цялостната картина, която показва какво се случва. Тук това е горната част, е първия цех, тази част е втория цех, машините и линиите в цеха, а тази вдясно е картината, която е в фабриката им в Владивосток. Извинете, Новосибирск. Сега строят в Владивосток. Тоест, понеже тези два цеха и Новосибирската фабрика са на него подчинение, и той в реално време следи какво се случва в производството във всеки един от цеховете. И естествено може да поиска анализ за съответния цех, как се разходва производствения ресурс. Това е снимка от металната част на този завод, които произвеждат тези метални конструкции и електрически шкафове. Това е линия за метални конструкции и на бюрото стои терминал за отчитане на производството. Тук оператора отбелязва наряда, който започва да се изпълнява на линията. Когато завърши, отмята изпълнението. Всички линии, както видяхте, са свързани с контролерите към системата за управление на производството. А това е мотокара, който обслужва цеха, и с този мобилен терминал
пък отчитат движението на материали от склада в цеха. Това е пак от ТВЕР. Има съществена разлика в отчитането или в управлението, примерно на линия и на линия за боядисване. Принципната разлика е, че на линията за производство не може да има едновременно повече от един наряд. Тоест линията произвежда точно определен детайл, изпълнява точно определена операция. Докато в линията за боядисване едновременно са закачени детайли от различни наряди и терминала за управление на производството позволява закачването, отбелязването едновременно на повече от един наряд за производство. Това е пример от Елекс Варна. Това е полиграфия, печатат всякакви етикети. Всичките им машини са свързани с системата за управление. На всяка машина има терминал, на който отбелязват началото и края на изпълнение на нарядите. Тази информация се подава и към мобилните телефони на ръководството на предприятието. Друг начин е използването на персонален терминал за отчитане на производството. Разликата на този терминал, тези стационарните, които разглеждахме, е, че те съдържат минималната информация за управление и отчитане на производството. Направени са, т.е. този операторът не трябва да знае почти нищо, просто трябва да отбележи наряда, който изпълнява, а след това да отбележи количеството, което е произведено. И съответно, единствено може да отбележи, ако е в престой, каква е причината за престоя. Съответно, контрол за изпълнение на ордерите. От тук се получава възможността в реално време да се следи кой ордер, в каква степен е изпълнен. Ефективността, ОЕ диаграмите за по работни места, машини. И интересното е, че в ТВЕР използват оценката на ефективността за формиране на работната заплата. 30% от работната заплата при тях е бонусна и нейният размер зависи от средната ефективност на оборудването за месеца, на което е работил съответния работник. Това доведе до повишаване на ефективността на различните работни места от 5 до 10% и от 3 до 8% повишаване на производителността. А това е анализ за зелената линия, показва от началото на смяната количествата, които е трябвало да бъдат изработени в съответния час, а синьото показва факта, колко в съответния час какво количество е било изработено. И ето тук е точката, в която операторът е излязъл да пуши. И срещу тази диаграма вече никой няма претенцията, че той работи, пък не е доволен от заплащането. Едни от първите, които започнаха да използват терминали, това е Серта в Кърджали. Виждате и вида на терминалите по-ретро вече, но има сигурно 10-15 години, откакто използват терминали. И прочитайки с баркод четец, който е свързан към терминала, кода на ордера, системата пренася от складовете, от предишните цехове детайли заготовки в цеха, регистрира производството на детайлите от цеховия ордер, изписва вложените материали и заготовки и премества готовите детайли от цеха в склад готова продукция на цеха. Тоест, с прочитането на този баркод всичко това се случва.
Това се наложи, защото в един момент собствениците от Франция поискаха всяка събота да получават справка за незавършеното производство. И те имаха проблем, защото изоставаха с ръчното въвеждане на данни с около 2 месеца. Към днешна дата собствениците пък съвсем се смениха, сега са американци, които взеха френското предприятие. Тези американци имат заводи в 68 завода по целия свят, които са свързани с производство на хидравлика. По регламент на тази група предприятия, на 6-то число всеки месец, всяко предприятие трябва да предостави в централата пълен отчет за предходния месец. Колко са произвели, колко материали са вложени, какви материали имат на склад, отчет за паричните потоци. Единственото предприятие от тези 68, което на 6-то число отчита, предава тези отчети, е нашите колеги от Кърджали, Серта. Интересното е, че следващите след тях успяват едва на 21-во число да предадат тези отчети. Това е в Капрони, линията за производство на детайли за хидравлични помпи, и до всяка машина има стойка с терминал, на която работника вижда нарядите, които трябва да изпълнява, там отбелязва тяхното изпълнение. Другото интересно е връзката на електронно-измервателни прибори с терминала и замерванията, които прави оператора, се регистрират към наряда, който изпълнява в момента. Вземаме стомана в Силистра. Те използват и двата начина. Баркод четец, свързан към терминал, и мобилни терминали за отчитане на производството. При тях организацията е, че ОТК-то, когато приема изпълнението на определена операция, с мобилния терминал прочита баркода на операцията, баркода на работника и по този начин отбелязва нейното изпълнение. Това е работно място за ОТК, където отново всички прибори са свързани с терминала и цялата информация се натрупва в базата към конкретно изпълнявания наряд. А това са тези, които още нямат техноклас.